Здравейте, фенове! Как сте? Днеска много късно се включвам, обаче нещо въобще... Нали знаете, че някакъв път хората искат да направят концерт в колата и просто не им се прави нищо друго, освен да си пеят, защото аз имам и микрофони тук в колата. Един крем за ръце. И това ми е микрофона и просто не им се прави нищо друго, освен да пеят и да танцуват в колата и да са на концерт, както аз съм абсолютно всеки път, освен като записвам, нали, когато се ядосвам и през другото време пея. И така много по-бързо ми минава времето, отколкото когато само така се воза и слушам лежерно музичка. Лежерно музичка при мен няма, то какво лети сега? Какво лети? Ти ще кажеш, че 15 000 коли има по това време. Аре, стига на това около връсно. Сега не казвам, че аз налета, но как ще е. И така, нещо супер много стана студено и едно нещо ми направи впечатление, че използвам много паразитни думи от рода на общо взето, крайно и още някакви там, което е много лошо, защото да знам, не е готино така, гледай го толкова какъв е смутаняк, направо нямам думи. И слушайки си видеята, просто забелязах, че и ъкам доста пъти, както и в момента направих няколко пъти. Но просто се замислям, примерно, какво случва на пътя и мисълта спира да ми тече. А тя все пак е доста бърза, както знаем. Да, много паразитни думи използвам и също така със захладняването на времето ставам все по-благодарна на това, че не съм клошар и също, че имам парно в колата и следващата ми кола, която ще си купя, ще има подгрев на седалките със сигурност. Дано вашите да имат, за да ви е топло и да ви е хубаво и да ви е приятно. Защото навънка в момента е 6 градуса и направо умирам! Мразя студа! Много го мразя, аз обожавам само лятото. Добре, хора, това беше за мене, от мен, но лека вечер. Виждаме се, чуваме се, знаете, всичко е наред. Ай, чао!